Със скандал започна изборния ден във ВСИК 18 село Церетелево, община Съединение. Заради липса на хартиен екземпляр за удостоверяване членство в избирателната комисия, Росица Каварджиева е принудена да остане 1 час и половина извън секцията. Още в 6 часа, при отваряне на мястото за гласуване, председателят е бил информиран от ГРАО, че Каварджиева има редовни документи. Най-яростно възпрепятства влизането на Росица кметицата на село Церетелево Василка Керашка, която по закон няма това право. Значи сутринта пристигнах и ми казаха, че аз не съм в тази комисия, а съответно трябва да бъда. Аз имам такова удостоверение, но явно е станала някаква грешка. Вместо да сменят момчето, което е политически представител, са взели моето удостоверение и така. Няколко часа стоях вън, понеже госпожа кметицата каза, че не мога да влезна без удостоверението. Въпреки че имаше обаждане на председателя, че мога да влезна, имам такова удостоверение и трябваше да изчакам вън, докато ми донесат документа. Всъщност кметицата има ли право да е тук пред секцията и да прави проблеми? Преди малко беше пред секцията. И каза, че тя е като полицаите, че има правото да си охранява и да бъде тук. Аз се попитах какво лице тя ми казва, че аз не мога да влезна. Тя каза, аз имам това право. И те се имаше и в удостоверенията. Какво се случи? Имаше едно недоразумение, да го наречем. Беше ни изпратен един член, после се смениха с друг. Всичко нещата са оправени. След повторно обаждане на представител на ГРАО и пристигане на документите, Росица е заела мястото си в комисията.